И така, здравейте всички, аз съм DevilBG и това ще ми е първия клип. Реших днеска да играем на 8 бал пул, билярд. Все още съм 10-то ниво. Долу-горе бива ги тия точки. Тайде. Точки, да, точки ще им, да, точки. Ще играем за една 50-тачка. Добре. Сега съм 10-то ниво, както казах. О, ще игра. Тук сигурно ще ма би. Сигурно. Maybe. Ще използвам различни трикове. Това ми е любимия. Не знам по каква причина. Правя го грешно. Май. И... Не, правилно съм го направил. Не, фак. Малко ми е оставало. Also ahead. Cut 2, 3, 4. Надявам се, няма да съжалявам. Надявам се. Вкарай солидна, вкарай. Fuck you. Сега може да вкара солидна. Fuck you. Защо постоянно казвам fuck you? Fuck you. Така няма да вкара. Така няма да вкара. Няма да вкараш. Няма да вкараш, няма да вкараш. Fuck you. Вкара. Ко сега тролна, ма? Така ли? Вкарах две топки, той вкара третата. Нищо. Имаме една нагласена. Втора нагласена. Трета нагласена. Стигат. Сега. Останаха му 3 топки. Тази трудно ще я вкара. Ма може и да я вкара. Естествено, ако няма рикошет в тази топка, еле. Я знам. Fuck you! Гледай го, лъкър. GG. GG. Тъй. Охо. Айде, фала го намазахме. Тъй се мразя да изпълнявам фалове. Дано. Ей, влезе. Как стига се каже? Ready. Сега. Тази топка така трудно ще я вкарам, ама. Ще направя нещо екстремно! Ей, влезе! Това е да си пра. Скобички. Късметлия. Фак! Нищо. 3 на 2, за сега ма води, има фал. Тая топка сигурно трудно ще я изведе, защото тук има втора. Може би. Може да се удари и да фръкне. Или не. Дат на луп. Вкарай черната. Така ре. Няма да я вкарам. Ще я вкарам. Yes. Няма да я вкарам. Ще я вкарам. Yes. Това ми хареса. Така няма да я вкарам, така че вкарам първо тая. Влези ли ти навътре? Фак. Не трябваше да става така. Експеримент. Това просто не трябваше да става така. Сега ще ме победи. Не е чесано. Тя ме побеждава. Не е чесано. Не. Няма как да я вкара. Дат на луп. Беч. Сега кой я вкара. Знаех, че ще загубя. Не трябваше да играя. Добре. Победих го. Това е добро начало на този канал. Фак! Сега тук те остана да не я вкарам. Yes! Победа!
Victory! Winner! Няма да играеш пак. Няма. Аз те победих. Sad face. Така, това беше всичко от мен и до скоро.